И здравейте, какво става, хора? Аз съм Про и днес ще ви покажа едно нещо, което в принцип трябваше от доста дълго време да го покажа. Съжалявам, микрофона ми е бил надолу. Как да си отворите собствен CS 1.6 сървър, но това ще е в следващия епизод. Днес ще ви покажа как можете да сложите скин в CS 1.6, при положение, че моя оригинален CS съм си го закупил от Steam. Пак става и с кракнати или те подобни. Така, нека да започнем. Ще го направя по-малък. Така, линковете ще ги оставя под описанието, за да ги имате. Така, първо отваряте един Google. Естествено, аз имам два тук. И тук горе пишете CSBG Info. Да, ако пишете като мен тапашки, няма са нищо, ама да. CSBG Info. Така. CSBG Info и влизате в CSBG. И след това, какво правите? След това слизате CS 1.6 скинове. Натискате в скинове и избирате, да кажем, аз ще избера оръжие. Нож, по-точно. И кой да сложим? Той ще сложим. Сваляте го, ето М9, М9, там, какво са води, не го знам. Сваляме го. Така, след това сваляме го тук, за да ни е по-лесно. Резархивираме го. И след като сме е тук, естествено, чайте за малко, Steam. Идваме ето тук, десен бутон и си отваряме файловете. Така. Чайте да го нагласим, това да го смъкнем. И отваряте и самите файлове. Така. Сега. След това какво правим? След това влизате в CS. После влизате тук, както виждате, Song и Models. Така. Идвате в Song. Даже ето така, по такъв начин, директно го слагате и го паствате ето тук и готово. Опа. Не. Всъщност те са различни такива, така че да. Секунда, влизате в Models. И тук модел, където пише и някой ми писа току-що. Поствате го тук. Така, назад давате и влизате в Song. След това Song и тези работи, абсолютно всичко го поставяте някъде. Тоест при мен директно ги поставяте ето така тук, защото не ми е казано къде. И нека да стартираме играта. И да видим дали се е получило. Така, естествено при мен е оригинален, както казах. Ще намаля малко. Така. Така. Neogame, директно от тук ще пусна някоя, без значение коя. Кой има просто да го имам? Няма да вляза в мултиплеер. Така. Изчакваме малко. И така, по такъв начин можете да сложите и всякакви други оръжия, които вие искате. Така. Така, както виждате, ето го скина. Имате скина. Вътре ви е скинчето. Ето го. Нямате никакъв проблем с скиновете тук в CS 1.6. Можете да си добавите всякакви едни работи. Като ножовете се виждат и при други играчи, като ги наблюдавате всъщност. Даже сега ще вляза в някакъв сървър там, де я знам. Някакъв What? Pro Games сервер. What? Ало? Ало? Добре, това не го очаквах. Защо сървъра ми е пуснат в History? Ало? Добре. Добре, ясно. Нека просто да вляза тук. Не знам защо сървър ми е пуснат много странно. Да сме живи и здрави. Така.
когато си купите оригинален CS1.6. Мога да го пусна, но стимовете няма да са такова. Ще ви изисква Steam. Дори да ви го пусна. Така. Ето хора. Тоест не е с нож. Ето. И да, това е тъпото. Защото самите скинове се виждат и при тях. Но ако това не ви е проблем, значи не е проблем по принцип. Нали? Да, този мап, ако го искате, ще ви го дам. Всъщност тук имам абсолютно всичко 3. Вау, как си... Да... Да, нека една игра да си играем поне. Майка ти да е жива и здрава. Няма да стане тук, ясно. То не, че от другата страна ще стане, ама... Аре, излезе. Тоест мога да си го дигна. Така, добре. Не стреляй, бе. Не можах да го оцеля. Да. Това е хора. Малък клип. За съжаление. Може и скоро ще ви... Помислих, че нещо ми стана на мене. Хедшот директно му набих. Много съм добър. Няма излез. Айде още един. Добре, тая игра ще ви го оставя. Да, ние свършихме. Аз трима разбих. Добре хора, надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, не дайте забравяйте да прасте лайк бутона, да се абонирате и не дайте забравяйте с камбаната, за да ме следите всеки ден. И очаквайте скоро ново видео как да си изтеглите лоу хак и хак за CS1.6. Ще се видим скоро.